На 2 км от местността Рупите и на 10 от Петрич се намират руините на античния град Хераклея Синтика. Градът е открит при спасяване на епиграфски паметник от иманяри. В древността той е бил център на областта Синтика, която била населявана от тракийското племе Синти. През 2002 година полиция задържа иманяри, които извършват изкопни работи в района на вулканичното възвишение Кожух. В тях откриват мраморна плоча с внушителни размери. На нея има латински надпис, който е разчетен от доцент Георги Митрев от Пловдивския университет. Оказва се, че е на император Галерий от 308 година и е отговор на молба на хераклейците да им бъдат възстановени изгубените градски права. И от тогава знаем, че Хераклея Синтика се намира на българска територия. Този град преди това е търсен повече от 120 години да бъде намерен на северна Гърция от чуждестранни гръцки археолози. Като разкопките започнаха малко по-късно, някъде 2009-2010 след археологически проучвания. От разкритите до сега останки от античния град най-интересна е централната градска част. Всичко това по хълма нагоре и почти 10 квадратни километра в тази част на полето е била огромната Хераклея. По римско време явно е била най-голяма, като сме изкопали около, да кажем, 1% от този огромен град. Това, на което сега се намираме, това равнище, това е третия град. Под него има още два града, като почти на 4 до 5 метра стигат дълбочина основите на първия град, който е от времето на Синтите и Македоните. Името на града Синтика идва от тракийското племе Синти. Те се установяват в този район около 6 век преди Христа и основават първото селище. Фактически град Хераклея се оформя като голям по времето на Филип, който след 340 година дава името на града Хераклея, свързвайки го с факта, че древните македонци са вярвали, че техният царски произход започва от героя Херакъл или Херкулес. И разбира се, най-известно събитие, свързано с старата Хераклея, е, че от тук е тръгнал първия поход на Александър Велики в световната история. Още не навършил 16 години, това е неговият известен поход срещу племето Меди, които са били от левия бряг на река Струма, а от десния са били племето Синти. По времето на Филип V Македонски, в края на 2 век преди Христа, Хераклея става един от най-важните полиси на Македонското царство с много добре развита търговия. Римляните завладяват града през първото столетие преди новата ера. След това опустошителни земетресения водят до постепенното му разрушаване. След двете огромни земетресения и когато града е напуснат с 6 век, Хераклея буквално след следващите векове е разграбвана. Малкото неща, които са останали тук, това са огромните колони, които така са раздробени от най-вече, може би, след първо земетресение, което се смята, че е било една от най-тежките в последните 5-6 хиляди години в Европа. Някои геолози казват до 8,8 по скалата на Рихтер. Те са огромни масивни колони, били социал мраморен блок, трошени са на 2-3 части. Има някои запазени много красиви капители в коински стил. При археологическите разкопки на обекта са открити ценни експонати. На първо място сред тях е огромна статуя без глава. Предполагаме, че първоначално е била императорска. Имаше така дилема дали е на император Август или на император Калигула, но почти на 80%, да не кажем вече повече проценти, ние смятам, че първоначално е била на император Август. Той се оказва много тясно свързан с Хераклея, заради факта, че тук в римско време града е управляван 6 години от негови истински баща, Гай Октави. И по-късно, според древните автори, когато почва войната между Август и Антоний Клеопатра, интересно е, че всички римски провинции на Балканите застават на страната на Антоний Клеопатра. Хераклея е единственият град, който застава на страната на Август. Август побеждава, знаете, има сведения, че прави Хераклея личен императорски град, което му дава много такава правомощия във всяко едно отношение. Предполага се, че след това статуята е използвана за местен владетел и организатор на императорските игри. Повечето интересни находки са изложени в специална експозиция в историческия музей в Петрич. Сред тях са уникална златна огърлица, различни мраморни плочи, много монети, както на македоните, така и римски,
между които златна на император Юстиниан. Тя е доказателство, че дори след двете опустошителни земетресения, градът продължава да съществува. Намерени са също части от статуи и оброчни плочки на божества, сред които на Артемида, Асклепи, Херакъл. Интерес буди и откритият храм на Немезида. Много редка богина, много късно влиза в гръцкия пантеон. Името означава отмъщение, възмездие. Тя е стъпила върху полегнала с вързани ръце, руса, тракийка или жена. Това е от факта, че в този период се е смятал, че руста жена или Русия свят е символ на всичко лошо на покварата. Хераклеите се смятали за много праведни хора, морални, и затова явно са почитали тази богиня. В целия свят предполагаме, че не повече от 2 или 3 храма са намерени, за сега единствено сигурен, най-сигурен такова в Хераклея. Храмът се е намирал на Търговската улица. На нея са се редували търговски помещения и храмове, които били езически. По-късно хераклеите са много бързо се приспособяват и към християнството, като само 2 години след като император Теодосий провъзгласява християнство за единствена религия в Източната Римска империя, те построяват базилика християнска, която е първата равнохристиянска базилика изобщо в Югозападна България. След търговството следва огромния форум, Народното събрание на Хераклея. Това е залата на управляващите, тяхната гражданска базилика, съд и Народно събрание едновременно. Интересно, че един определен период през Римския, народните избраници, които са седели на тези полукръгли места, са плащали на града да бъдат такива, а не се е плащало на тях. Тоест, било е привилегия да работиш народен избраник Хераклея Синтик. Нагоре по хълма са живели богати аристократите. Очакваме със следващите разкопки, следващите години, да изгледат много интересни неща. От 2017 година руините от античния град могат да бъдат посещавани от туристи. Още тогава потокът от посетители е огромен, отбелязват от Петричкия исторически музей. Само за година и половина тук идват туристи от над 100 страни. През тази година също има много посетители, както от чужбина, така и от България. Наистина голям интерес към Хераклея, много важен град, древността, много търсен от археолозите. Имаме късмет да го намериме тук в нашите земи и те първо ще продължават разкопките. И надяваме се всеки година да бъде все по-популярен да става. Според учени и изследователи, античният град е едно от най-интересните и уникални археологически открития на Балканския полуостров през последните десетилетия.